Боксьорът Ивайло Маринов е първият олимпийски шампион от Варна. Той достига най-големия връх за един спортист на игрите в Сеул през 1988 година. Носител е и на бронзов медал от Олимпиадата в Москва 1980 година. В знаменитата си кариера е завоювал още световна титла, 4 европейски, носител е и на световната купа по бокс. Заради своя феноменален стил, танцуващ между въжетата, той е определен като професор на ринга. Ивайло Маринов е обявен и за най-добрия български боксьор на 20 век от родната ни федерация по бокс. Носител е на орден Стара планина втора степен. Господин Маринов, кога направихте първите си стъпки в бокса? Първите ми стъпки бяха 77 година. Тогава бях последна година старша възраст. И треньора вика, имам състезание в Бургас. Искаш ли да участваш? За какво тренирам? Трябва да участвам. Еми, окидах, станах шампион. Бих тогава най-добрите Тодор Павлов, Красимир Чулаков и още от Сливе някакви, забравяйки ми имата вече. И станах шампион. И тогава не си свалях медала, защото за пръв път не е. Пък тогава си играеха Черно море, Спартак, тук имаше за мъжкия отбор. И там по горите, да, имам и шампион, имам вика, аз съм с медала, се гордея. Той ми беше първо иди да ми. А преди да се насочите към спорта, тренирали ли сте друг? Футбол играх. 5 години играх футбол от Спартак Варна. Играх футбол, пък мой приятел, Кучин, той сега не го знам къде, тренираше бокс. Но и не можехме, аз футбола, той бокса, не можехме да се виждам. Но един път го видях, нямах ни тренировки ни, един път го викам, къде чуваш, бе? Викам, а, не знаеш ли залата? Ето тук залата не беше на Спартак тогава. Викам, ще ме вземеш ли мене? Викам, вика, добре, ела. Айде, викам, и откъде. Тренирам личен ми тренер Петър Ганчев беше тогава. Айде, вика, като си дошъл, вика, слагай ръкавици и почвай, вика, да тренираш. Викам, слава ми почва. И почва, и той после, нали исках ти да играете вика на ринга с приятела, то с мой приятел. Пак той беше 57 кг. Аз бях 46-47. Така, добре. Играх, той като ма видя как играя. Вика, оставаш футбола и почваш бокс. А викам, добре, е така. Обаче ми стана интересно и почвах, само бокс. Даже треньора Калугеров ми беше. По едно време взеха да са такова, що ми взимаш моето, той е добър футболист. И там аз вече почвах вече бокс и категорично. Ама не съм оставал футбола, пак съм, играехме така. С Парухово, с там, събирахме се. Маклевски отбори правихме. И от кога се тръгнах. Може би футбола нямаше да мога, защото бях древен. Едно рамо, нали, знаете, футбола е така. Ама бягах иначе, много бягах, не могаха да ме стигнат. И в 78-та година постъпвам в казармата. И в 80-та година участвам на Олимпиадата. Искам да върна лентата и малко по-назад, 34 години през 1988 година в Сеул. Тогава в Южна Корея вие достигнахте и най-големия връх за един спортист. Това е олимпийската титла. Вероятно и днес спомените ви за това състезание ви просълзяват. Е, как? Аз даже още това е най-вероятното нещо да се качиш и хим да пей България. Не знам. Ако някой... Аз просто не можах, сълзите ми почваха да плача, почвах да плача. Това е голяма работа. Американец долу, другите долу, ти си най-върха. Те не знаеха къде е България тогава, тия години. А имаше ли напрежение във вас преди финалния матч срещу американеца Майкъл Кърмак? Не, напрежение нямах. Напрежението ми беше да не ме свалят от самолета. Ето и беше напрежението ми. Иначе... Нямах нищо. Даже тогава беше Николай Джелатов, старши треньора. Да, и ще запалих една цигара на финала. И ще пуша. Пък колегата ми, Александър Христос, той нещо било така да казва треньора. Той вика, бъди спокоен, ще го бия, нямаш проблеми. И той вика,
запали пред мен една цигара. И слядах ми на цигара, и пушах ми цигара с него. Той му успокояваше най-много. Нашият побеждава. Браво! Ивайло Маринов. Златен медал. Олицетворение. Неистински подвиг. Донесохте тогава невероятни емоции за всички фенове на спорта и на бокса в България, но как ви посрещнаха след спечелването на олимпийската титла, след като се завърнахте на родна земя? Много добре ме посрещнаха. Навсякъде бях поканен, навсякъде ме викам, не, аз съм първият олимпийски шампион от Варна. То няма никой за Варна. Има, но не съм от Варна. Аз съм роден във Варна и си държа за Варна. А през всички тези години на ринга, как успяхте да запазите вашата кариера относително на много добро ниво? Защото освен олимпийската титла, знаем, че вие сте световен шампион, многократен европейски и други отличия имате. Да. Може би 80-та година, като взех бронзов медал, защото ръката ми не беше добре, чупено беше. И викам, докато не взема златен медал, към аз няма да се откажа. И 81-та година в Пантера ставам на европейството, ставам първи. Купата ми дава за най-техничен боксер направят. И оттам тръгна нагоре. Докато ми доди 86-та година, за да ми забране да излизам в чужбина. Чал съм да избягам. На им чал съм да бягам, пък никога съм нямал намерение да върна. На мен милион ми даваха, ми се отказах. И така са решили и не ме пуснаха. Чак 88-та година направо на олимпиадата. На лагер бяхме в Чиновец и там се подготвих. Ама не спрях да се подготвя. Но пак нямах вяра, че ще ме пуснат. Докато не тръгне самолета, аз само треперих. А какво е чувството за вас да играете за България на най-значимите спортни форуми? Това ми е най-ми харесваше в България да се кача на първото място. Не България, но искам да говоря за България. Да се кача. Ева ли ще ходя за милиони долари да се кача на друго. Никога няма да го направя. Парите не ме вълнуват мене. Вълнува е тук да ме гледат във Варна като писенци. Ето има вълнува. Не е да ми кажа той така, той така. Все пак съм първият олимпийски медал. А след като приключихте активната си състезателна кариера, основавате и боксов клуб Ивайло Маринов. И до днес продължавате да помагате на много таланти да се развиват и да имат успех. Помагам на всички. Сега от общината искам да им благодаря, че ми дадеха едно място там, ресторант, почнах да въртя и да гледам клуба. Не само клуба, и футболистите гледам. Храня ги, баскетбола, Черно море. Спартак, не ги отделям. Като мога, ще ги храня. Разкажете ни и за този момент от вашия живот. Знаем, че сте имали много оферти да отидете да защитавате цветовете на друга държава. Вие преди малко споменахте, че това... Никога няма да се случи. Да, мога, но България все е България. Бях 2 години в Партизан Белград. Много ме посрещнаха, ама не да се откажа от България. Ами, играя кръговите им там. Отидах за повече пари ми даваха. Отидах, но и тогава пак станах европейски за България. А пак Партизан вика, не е вика. На нас стана, викам, никога няма да стана за вас, вика. В Гъцебург последното станах, отказах се тогава и станах европейски шампион. Защото Мишо Таков беше старши треньор. Аз бях се отказал. Доди във Варна, когато живеех в Чайка тогава, дойде Митре, така, извинявай, че така казвам, Митре Молечна. Викам, кажи, станах старши сезон. Мила да ми играеш на европейството. Там гледах, насам гледах, към айди там. И той с колата ме качи, айде на лагера. И станах му европейски шампион. Той вика, сега може да се откажеш вече. И тогава се отказах. И до днес всички се обръщат към вас с
Шампионе, как успяхте да изградите такова голямо доверие от хората? Където доклада, о, шампионе, няма име. О, шампионе, как си? Викам благодаря. Аз с никой не съм се скарал. С никой. Е, човекът ти не малко говори глупости, ама. Той, те ме знаят, че аз никога на лошо не съм правил. Много съм помогнал на всички. До един. Не съм ги оставил. И още им помагам. Обявен сте и за боксьор номер 1 на България за 20 век. Отличен сте и с орден Стара планина втора степен. Да, как почувствахте тези признания? И орден Гърка. Ето ми е най-гадното. Що втора степен? Какво нямам? А ми имат само един медал, гърмаческа орден Стара планина. Защо? Питам ги само ето и нещо. Ето и съм най... Ми не е хубаво. Не искам да ги приведа. Така не може. Кой е направил повече от мене, че ето един направил орден първа степен Стара планина? Аз какво не съм направил? Защо? Аз ги питам той нещо, нека да ми отговарят. Още нямам отговор на това въпрос. Защо? Наричат ви българския боксов професор и от вашите мачове, които сме гледали, изглежда така, че преподавате на ринга. Как успяхте да изградите този стил? Вроден ли или след усърдна работа? Пиша и роден, но и без тренировка не може. Няма значение, че роден. Да, имах талант. Таланта си го имах, но без тренировки нищо няма да постигна. Талант, какво? Няма. От малко и почваш да растеш. Ето ми беше. Талант да, обаче без подготовка не става. Знаем, боксът ви е дал много, но всъщност какво ви отне? Много. Не може човек да каже само какво е. Много ми отне. Лагери постоянно, семейството вкъщи, тебета няма. Аз колко пост съм пуснал в един басейн, трябва да съм. То повече даже. Тие години. Ама спорта прави човека. Ако искаш да бъдеш спортист, трябва да си точен. С всичко. Да изпълняваш. Аз не се падах много по изпълнение, ама когато имах невропедство световно, не мога да тренирам пред мене. Не излизах от залата. Даже с колегата оставахме дамата да тренираме. Нали? По някой път не виждаш удари. Той правеше едното и аз правях другото. Но и мисло няма да му кажа, защото вече не сме приятели. Безспорно нямаше как да постигнете всички тези успехи без подкрепата на семейството. Абсолютно. Семейството ми подкрепи, жена ми, тя ме подкрепи най-много. Най-много. Тя съм много добре, не се притеснявам. Нямам, залата ми върви. По някой път да, като не стига, даваш, сега изпратих в Шумен Бама Буш и единият си лъжо шампион ще стане, ама не се знаете. Да ми говорим презрително. Има много медали. Даже половината, аз да крия половината в една куфърче. Е, няма къде да ги слагам всичките. Само сложих от европейство, олимпиади, е такива. Четон, е такива работи сложих. Имам купите съм изървил, направих един голям кътче с всичко, с осветление. Малката ми внучка, дядо, ти ли си? Защото тя е 4 годишна. Към аз съм, пък нали съм офицер. Взими шапката, вика, слагай да тъди да вика, дядо. Слагам шапката. На ринга няма приятелство. После сме пак приятели. Но на ринга или ти трябва да биш, или аз трябва да бия. Николко пъти се качихме с мой приятел, един пиеме. Няма. Е, първият път почвахме леко, нали? Съдията, аре, какво правите? Викам, давай, който биде. Няма. После пак сме приятели. От 1980 е първата снимка. Да, помня ти, това е на полуфинала от Куба, Рамос се казва. Дето ти чупих ръката тогава, той беше на полуфинала. Тогава какъв медал спечелих? Бронзов. Следващата снимка е 2 години по-късно. 2 години, това е в Германия.
Южна Корея, Северна Корея и то се Гай Лих на европейско го бих в Тампере. 1983 година, вече на домашна сцена във Варна. Домашна във Варна. Тогава професор Жечев каза, ако станеш в Тампере европейски, във Варна ще направим европейство. И евала му правя, като станах европейски, викам, държиш ли си на думата? Да, европейско ще бъде във Варна и го направихме във Варна. И вече отиваме на 1988, най-големият успех в вашата кариера и за всеки спортист. Това ми е най-големият. Само ми липсваше в колекцията. Колекцията ми липсваше, не дава. Като го взех вече, всичко се успокоя. Ето и 89-та европейството, 90-та. Първа година, 93-та година. Ма той ми е нещата, виж. Ето и да се качиш горе, голяма работа. А другите да гледат отдолу.